Евангелие от Матея, глава 28. И като мина събота на разсъмване, в първия ден на седмицата дойде Мария Магдалена, другата Мария, да видят гроба. И ето, стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето да обадят на учениците му. Ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! А те приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха. И тогава Исус им каза: не бойте се, идете и обадете на братята ми да идат. Ето, аз съм с вас през всичките дни до свършването на света. Амин. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Господи Исусе Христе, Сине Божи, по молитвите на Твоята пречиста майка и на всички свети, помилвай нас. Амин. Христос! Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. По молитвите на Твоята пречиста майка и на всички свети, помилвай нас. Амин. Амин. Христос воскресе! Ех, че хубав празник! От ранно утрин да подраним и вместо миро песен да принесем на Господа и да видим Христа, слънцето на правдата, което на всички възвисява живот. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим гробове живот даровав. Слезе Христе в преизподнята на земята и съкруши вечните заворки, които държаха окованите, и тридневен като Ян от кита възкръсна от гроба. Макар и в гроб да слезе безсмъртие, но безсили силата на ада и възкръсна като победител. Христе Боже, като на жените мироносци извика: радвайте се, и на Твоите апостоли мир дарува, а на умрелите даде възкресение. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Мироносците деви бързаха рано сутринта да намерят слънцето, което залезе в гроба, и една на друга викаха: о, другарки, дойдете с благоухание да помажем живоносното и погребано тяло, лежащата в гроба плът, която възкреси падналия Адам. Да вървим, да побързаме подобно на мъдреците и се поклоним, и като дарове принесем миро на обвития, не в пелени, а в плащеница, да плачем и с глас извикаме: о, Владико, възкресни Ти, който на умрелите даваш възкресение. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Този, който избави момците от пеща, като стана човек, страда от смъртен и чрез страданието облече смъртното в нетленна красота. Единственият благословен и препрославен Бог на отците. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Той е избраният свят ден, първият ден на седмицата, цар и господар, празникът на празниците и тържество на тържествата. В него да благославяме Христа вовеки. Изгаси го, стига го снимаме. Изгаси го. Готово. Така, дайте сега да бъде този свещник да го чистим. На това ли падна? Падна на масата.